поради някаква причина, когато аз сложа колела, нещо се променя в мен. Нищо в моето каране по никакъв начин не се придвижва от желанието да се докажа на някого какво умея. Състезателният елемент няма нищо лошо, но аз ако нямам какво да кажа посредством карането, обикновено не изпитвам нужда да карам. И често казвам, започнах да карам кънки в този хол. Макс, моят приятел, ми подари първите кънки. Рисувах си протекторите сама. Много държах да ги пазя, защото бяха много лъскави и много ме беше страх да не ги ударя. Точно защото бях неуверена в карането си и не исках, всеки един момент има риск от падане, от пребиване, от нещо такова и се притеснявах, не исках по никакъв начин хората да се заглеждат в мен. В момента, в който излязах навън, успях да си счупя глезена на 7-та седмица. Лежах на този диван, в този хол и нямах търпение да ми дойде на контролния преглед и да ми каже хирурга, че мога да карам отново. Дори не съм си съмнявала изобщо, че ще прокарам отново. Но нищо никога за мен не може да замени това да си сложа слушалките и да си направя едно мое си такова персонално лебедово езеро, в което да съм супер изразителна и изобщо да не ме интересува, дали някой ме гледа, дали изглеждам смешно, дали съм неритмична. Наистина ме праща в някаква друга реалност. Преди всичко спорта ми помага за емоционалната регулация. Винаги, когато съм напрегната, натоварена, чувствам се конфликтна с хората около мен, с себе си, от нещо съм разочарована, няма ситуация, в която да съм се накарала да се раздвижа и после да съм съжалила, че съм го направила. Не съм сигурна дали за мен има нещо, което би могло да замени движението и спорта. В моята душа конкретно.